Здрасти на колегите! Днес правим проверка на опаразитеността с акар. Използвам ето този тестер на биоиновации. По инструкции на производителя трябва да се напълни с пчели до ето тук, до това ръбче. Намерил съм къде е майката, отстранил съм я да не я сложим, да не я вкараме без искане вътре в тестера, за да не я повредим. Това са рамки с пило. Все още има много пило. Даже да не казвам голяма дума, до сега по това време на годината не съм виждал толкова пило. Повечето е запечатано, но и не малко открито пило има. Ще взема и от друга рамка, да не е само от една. Затварят се пчелите тук. Това е другата част на тестера. Пудра захар. Приблизително една лъжица пудра захар. По инструкции трябва 2 минути да се друса, за да може пудрата навсякъде да се обмеси с пчелите и акарите да паднат. Така, минаха 2 минути. Развива се ето тази долната чашка. В нея трябва да падне всичката пудра захар. И евентуално акарите. Следва заливане с вода. Разтваряне на пудрата и преброяване на акарчета. Така, тук на първо четене се вижда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я пак да преброим. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 акара. Така, в това отделение, където се събират пчелите, по инструкция са около 300 пчели. Съответно тези 15 акара трябва да ги разделим на 3 и се получава опаразитеност от 5%. На това семейство конкретно. До сега това е 7-то или 8-то семейство, което тествам. Повечето се движат между 2-3, максимум до 4% опаразитеност. Това семейство
в момента води с 5%. Пило има все още много. Предполагам, че след като третирам, пак ще направя, задължително трябва да се направи тест, защото в това пило гаранция, че има още акар. Чао и приятен ден!